Така, здравейте! Ще си говорим за технологии. Няма причина, който и да е човек, да има компютър в своя дом. Това казва Кен Олсън през 1977 година. Той е съосновател на компанията Digital Equipment Corporation, която е една от големите компании в света на компютрите и като цяло на технологиите през 70-те години. Така, интересното обаче е, че днес на практика технологиите са навсякъде. Те са не просто в нашия дом, ние ги носиме заедно с нас под формата на телефони и всякакви други джаджи. Те са станали не само много по-компактни, по-мощни и по-евтини, те са станали много по-лесни за ползване. Толкова по-лесни за ползване, че днес дори децата си играят с технологии. Ако се опитаме обаче да предвидим как ще се развиват технологиите след 40 години от днес, дали ще се справим по-добре, отколкото Кейт Олсън се е справил през 1977. В предната част на главата ни се намира така наречения префронтал кортекс. Това е най-младата част от мозъка ни. Тя се е развивала през последните 5 милиона години и е пораснала 6 пъти. Това е едно от нещата, които ни различават от останалите животни и дори от най-близките ни братовчеди маймуните. Префронтал кортекс е това, което ни позволява да решаваме математически задачи, да мислиме върху философски проблеми, също така да сравняваме, да си поставяме цели, да ги изпълняваме, да предвиждаме какви са резултатите от действията ни, да мислиме за бъдещето и да правиме прогнози. Нашия префронтал кортекс обаче се е развивал в средата на дивата природа. А в средата на дивата природа нещата са сравнително линейни. Едно дърво, примерно, може да расте, да речем, със скорост от 1 метър на година, при което след 20 години дървото ще бъде високо 20 метра. Едно друго много интересно нещо, което ни е позволил нашия префронтал кортекс обаче, е да изобретиме технологията, т.е. да създадем инструменти. А инструментите, както първите такива, така и тези, които използваме днес, технологиите, са движени от една и съща движеща сила. Движещата сила на това да създаваме повече, с по-малко усилия и като цяло с по-малко. И когато изобретиме една технология, когато открием един инструмент, ние не спираме до там. Нашето желание да създаваме повече с по-малко продължава. Тогава ние използваме цялата налична технология, която вече сме изобретили и създали, за да може да създадем нова, още по-добра технология. И скоростта, с която създаваме тази нова технология, е много по-висока от скоростта, с която сме създали предишните технологии до тук. Така, при дървото, което се движи от една константна скорост и всяка година добавя по 1 метър към себе си, технологията не се развива така, тя реално се развива много по-бързо. И всяка година започва да се движи все по-бързо и все по-бързо. Тоест, тя има едно експоненциално нарастване. Тоест, технологията е едно такова дърво, което расте 2 пъти по-бързо всяка година, при което след 20 години то няма да е 20 метра, а ще бъде около 1000 км, т.е. горе-долу орбитата, на която летят спътниците. Така, има един фундаментален проблем с това. Защото линейното развитие и линията на експоненциалното развитие са две много различни линии. Ако човек очаква да види линейно развитие, в началото той ще е разочарован от технологиите. Технологиите са прекалено скъпи, прекалено сложни за работа и дори се справят много по-зле от традиционния подход в дадена индустрия. Тоест в началото има много разочарование от технологиите. Обаче, тъй като те нарастват все по-бързо и по-бързо, изведнъж технологията става много по-добра. Тя става в пъти по-добра от съществуващата досега в индустрията или това, което се е ползвало по някакъв начин. Така, технологията прави така нареченото подриване, или на английски disruptive innovation. Това звучи лошо, обаче на практика е нещо много хубаво. Благодарение на disruptive innovation, това, което се случва, е, че т.е. стари индустрии, които са се движили бавно, сега започват да се движат много по-бързо, започват да се движат с експоненциалната скорост на технологията. Типичен пример за това нещо са Airbnb и Uber. Примерно, хотелската индустрия е индустрия, която не се е развивала много последните години. Тоест, тя откакто е създадена, горе-долу се прави едно и също. Правиш хотел, го даваш под наем. Тоест, тя не е била технологична индустрия. В този момент обаче се появява Airbnb. Това е едно приложение, технология, която това, което прави, е, че дава възможност на всеки един човек да използва имота си и в общи линии с няколко клика да започне да го превърне в един малък хотел и да предлага така наречения легло и закуска, bed and breakfast, откъдето идва и B&B. Всичко става много лесно, плащанията стават през приложението, всичко е лесно и удобно.
И съответно това е един съвсем нов начин за използване за предлагане на хотели. Той създава се много повече леглова база, много повече прави се конкуренция на хотелите, което по някакъв начин сваля цената, което е хубаво за потребителите. От друга страна, тези хора, които отдават своите имоти, те могат да си докарват един допълнителен доход, който пък е добре за тях. Тоест, това е едно нещо, от което всички печелят. Всички, с изключение на тези, които не следват технологията, т.е. старата индустрия. По същия начин Uber. Това, което прави Uber, същото като Airbnb, но с такситата и с превоза. Те позволяват на всеки един човек, когато иска да работи като таксиметров шофьор, да си докарва допълнителен доход за собствената кола. И това пак е много хубаво за потребителите, защото в крайна сметка шофьора, който взема поръчката, е шофьора, който има най-голям рейтинг, т.е. този, който се справя най-добре и клиентите му го харесват най-много. Така, как работи подривната индустрия? Подривната индустрия има един много специфичен модел на работа. Технологиите стават не само експоненциално по-добри, те стават и експоненциално по-евтини. А когато стават експоненциално по-евтини, стават възможни нови приложения на технологията. Приложения за група от хора, които досега не са използвали тази технология. Тоест, всеки път, когато технологията таргетира хора, които досега не са използвали, тя разширява своя обхват и по този начин може да подрива цели индустрии. Така, типичен пример за това нещо, примерно е индустрията на 3D принтерите. Тя е била, т.е. самата технология на 3D принтерите е била открита при много време, тя някъде на 30 години технология, но се е използвала главно от инженери, струвала е милиони долари и е била много тясно специализирана. Обаче се появяват принтери като примерно RepRap. RepRap е принтер с отворен код. Всеки може да си свали дизайна на RepRap и може да се направи такъв принтер в къщи. По-интересното е, че този принтер един вид се самоклонира. Т.е. той може да произведе по-голямата част от частите за себе си и съответно, когато човек се направи един RepRap, той може да направи с него и RepRap за приятеля си или колкото си иска още повече RepRap-и. Като цялата стойност на материалите на този принтер е $500. Принтерите обаче, 3D принтерите, не са лимитирани само в това да работят върху малки обекти, направени главно от пластмаса. Това примерно, т.е. човек, примерно използвайки 3D принтер, може да си разпечата един замък в задния двор. В случая този замък, разпечатан в задния двор, е разпечатан от един принтер, който дори не струва милиони. Този 3D принтер е направен от един строител и любител на технологията, който решил в свободното си време да направи такъв 3D принтер и да го използва, за да си напечата този замък в задния двор. От друга страна, има и 3D принтери, които работят с много голяма прецизност, с много фин детайл. Най-голямата прецизност, която е постигната до тук е 100 нанометра, като за сравнение отделните транзистори в чипа Pentium 4 от 2002 са с размер 130 нанометра. Това в случая е една малка състезателна количка, която е с размер 200 микрона. И в случая се вижда през микроскоп, за да се види какво реално представлява, но пак огромен детайл. Също така 3D принтерите не са по някакъв начин лимитирани от това да работят с нежива материя. Така наречените биопринтери могат да работят с стволови клетки. Тоест, стволови клетки на самия пациент могат да се използват, за да се изпринтира орган, който след това да се използва за трансплантация, един вид резервен орган. И като цяло 3D принтерите имат една много важна роля. Те са връзката между информационните технологии и материалния свят. Това, което позволява 3D принтерите, е да материализираме информацията. И както информацията е нещо, което се копира почти безплатно, така благодарение на 3D принтерите можем да създаваме най-различни предмети от къщи до органи почти безплатно. Сваляш дизайна на съответното нещо от интернет, пускаш принтера и след известно време то е спринтирано. Тоест, информационната технология е движеща сила за останалите експоненциални технологии. Но да видим как се развива самата информационна технология. Това е един пример, който е много близък до мен и за мен лично е много показателен. Аз започнах да се занимавам с програмиране, така и като цяло влязах в света на програмирането и на компютрите през 96. Тогава, за да може да се постигне 1 гигафлоп изчислителна мощ, флоп е изчисление с плаваща запетая в секунда, за да се постигне 1 гигафлоп са били нужни 32 Pentium Pro процесора, които са вързани в клъстер.
Това в общи линии струва $30 000 и е една голяма, шумна, харчеща много ток машина. В наши дни човек може да си купи 10 гигафлопса изчислителна мощ под формата на часовник, който да носи на ръката си. Това е графика, която показва колко изчислителна мощ може да си купим с $1000. Виждат се историческите данни, които много добре съвпадат с експоненциалната крива. И когато продължиме тази експоненциална крива, се виждат някакви много интересни неща. Примерно, ако продължиме тази крива, излиза, че през 2029 с $1000 ще може да си купим толкова изчислителна мощ, че да симулираме един човешки мозък. Ако продължиме кривата още по-нататъка, с $1000 може да си купим изчислителна мощ, която е еквивалентна на изчислителната мощ на всички хора по света с всичките техни мозъци. Представете ли си как изглежда свят, в който за $1000 си купуваш машина, която е по-умна от всички хора на Земята? Какво би било важно в един такъв свят? И това всъщност не е чак толкова фантастика. Това не е нужно да чакаме до 2029. Watson е машина, разработена от IBM. Тя е машина, която се учи сама. Тя не е нужда да бъде програмирана, някой да й каже какво да казва. Тази машина просто чете. Тя чете интернет, чете Уикипедия, чете книги и се обучава. Целта на машината е да отговаря на въпроси. Тя работи като експерт. Задаваш и въпрос, добре ли е да направя това, хубаво ли е това? И тя ти дава препоръки на база на доказателства, които е събрала от интернет. Машината в момента не е човек. Тя може да прави нещо много елементарно. Може да отговаря като експерт на въпроси. Но е достатъчно добра, за да може в американската игра Jeopardy, където дори въпросите са така зададени, че и човек трудно ги разбира, тя на практика побеждава двамата най-добри човешки играчи. Като това са, примерно, единия имаше 76 поредни победи. И машината ги побеждава и двамата. Опс. И все пак това е машина, която е създадена с процесорите, които в момента имаме. Тоест в нея има и няколко хиляди 3,5 ГГц Power 7 процесора на IBM, които са си най-стандартни процесори. Това, което обаче виждате на снимката, е нов процесор, разработен от IBM, който се казва TrueNord. TrueNord представлява една хардуерна невронна мрежа. Тоест на него не му трябва да симулира невронна мрежа, той е хардуерна невронна мрежа. И в него има силиконови 1 милион неврона. Това все още е малко, 1 милион неврона не са кой знае колко много, но ако имаме предвид експоненциалното растение на технологиите, след няколко години TrueNord може да има толкова много неврони, колкото има в един човешки мозък, или много повече. Но технологиите, които имаме до тук, те са достъпни само за една малка група хора. Горе-долу 1/3 от човечеството е свързано с интернет. Останалите 2/3 не са. Това е причината Google да имат един проект, който цели да разположи балони в стратосферата и по този начин да осигури покритие над цялата планета, реално, над цялото човечество. Същия проект, подобен, имат и Facebook. Само че те планират да използват задвижвани от слънчева енергия самолети, които пак летят на много голяма височина. Всички тези технологии, т.е. когато това стане възможно, на практика ще имаме още 2/3 от населението свързано в интернет. И ако тези прекрасни неща сме успели да ги постигнем до тук с 1/3 от населението, която е свързана и може да работи за развитие на технологиите, представете ли се какво би станало, ако цялото човечество се свърже заедно и започне да работи заедно за развитието си в една глобална мрежа? Това ще е огромен буст, за огромен напредък за всички. Така, да погледнем технологиите обаче от един по-различен ъгъл. Проекта за изследване на човешкия геном, т.е. за разбиране на какво пише в човешкия геном, отне около 15 години и около $3 милиарда. В резултат на това нещо ние прочетахме ДНК-то за първи път. В момента е възможно човек да прочете собствено си ДНК и да види какво пише в него за под $100. Интересно обаче идва, когато тази технология се събере с 3D принтерите. Тоест ние хубаво може да четеме ДНК, но може и да го пишем. Да, в момента се разработват нови 3D принтери, които могат да манипулират материята на ниво молекула.
тогава ние освен да четеме ДНК, ще можем и да пишеме ДНК. Това отново е технология, която ще отнеме известно време, за да се разработи. В момента се правят няколко стотин хиляди бази. Когато може да правим 3 милиарда бази, колкото е човешко ДНК, ще може да печатаме ДНК. И когато това стане, самото програмиране ще се дефинира по много по-различен начин. Защото в крайна сметка ДНК-то е една програма. Една програма сложена в клетката, тя се изпълнява. Т.е. клетката е процесор, в който слагаш ДНК и тя се изпълнява. По този начин, примерно, човек може да си свали стволови клетки, т.е. да си взема стволови клетки от някъде, може да си свали софтуер за писане на ДНК, да си програмира едно ДНК и да си създаде къвцийски организъм. От бактерия, през банан до човек. Всичко това ще е въпрос на програмиране. Друго много интересно нещо е Human Connectome Project. Конектома на човека, това е връзката на всички неврони в мозъка. Отново, това е проект, който в момента се развива. Напреднал е до някъде, но още не е завършен. И проект, който най-вероятно пак ще отнеме няколко години, ще глътне няколко милиарда долара, но в края ще имаме една флашка, на която ще са всичките връзки в мозъка ни. Ще имаме една флашка, на която ще е нашото ДНК, която с 3D принтер ще може да разпечатаме съответното ДНК и да си направим организъм. Ще имаме една флашка, на която е нашето съзнание. Какво може да постигнем в този момент? Какво е живо и не живо в един такъв свят? Като цяло, ако поне половината от тези технологии, които в момента се развиват, успеят да се създадат, ние в следващите 30 години ще живеем в един много интересен свят. Можем ли да си представим всъщност какво би било в този свят? Можем ли дори да проумеем скоростта, с която той се развива? И като цяло нашия стремеж да постигаме повече с по-малко, няма ли да доведе до един момент, в който технологиите ще са единственото, което съществува и хората ще станат излишни? Отговор на всички тези въпроси обаче е изобилие и неограничени възможности. На практика, имайки технологиите и машините, които създават всичко нужно, за да може да... Тоест всичко нужно на хората, това позволява на хората да отключат своя потенциал и да се занимават с много по-присъщи на тях неща. Технологиите са нещо, което премахва много професии, премахва работни места, но също така и създава много нови работни места. А професиите на бъдещето, според мен, са тези, които са най-човечни. Тези, които са свързани с наука, с създаване на нови технологии, с изкуство и като цяло всяко едно нещо, което е свързано с откриване на нови хоризонти и креативност. Това са нещата, които хората има нужда да правят. Всяко друго нещо се върши по-добре от машини. Благодаря ви.